Била първата ти работа? До 5. Извинявай, аз не можах да разбера. До 5 бе. До 5 районно. Работих в един магазин. До 5 районно. Да, и? Нищо уволниха, ма. Защо те уволниха? Защото... Де знам, аз не знам, човек. Защото като бях на каста там и виках на клиенти, че минече при мене. И шефа ма чу ма уволни. Много тъжна история. Айде, ще ме разплачеш. Друго можеш ли? Кажи ми сега. Че мога, естествено. И какво е то? И ми мога правя пици. Пици. Чудесно. Кажи ми как правиш пици. Как? Пикае и готово. Как така пикаеш? Върху пицата ли пикаеш? Къде върху пицата, бе? Пикая просто пицата да не ядеш сурова. Печеш я? Да, бе, Пеку човек. я? Нали аз не ти разправя, бе, човек, че български не разбираш ли, бе? Все трябва да се обясня. Да. Нищо по два пъти ще повтарям, няма да се притесняваш. Да, проблема е явно наистина изцяло в мен. Нищо. Аз не разбирам добре, явно. Да продължим нататък. Да. Понеже трябва да знам повече за теб, кажи ми от какво се страхуваш? Честно ли? Честно. От руси. От руси хора? Не, бе, човек. Страх ме да не се върна от руси. Значи ти си от Русе. Знам, че и ми личи, ама да. Да, наистина изобщо не ти личи. Ей! Виж, твоя български ми е малко труден. Ако искаш работата, ще трябва да се постараеш. Добре, човек, хаджи. Не може ли просто да ме вземеш за сервичорка? За какво те взема? Сервичорка! И как е чорка? Чорка, какво е за какво е чорка? Какво е това чорка? Оле, човек, нали аз ти го казвам? Сервичорка! За сервичорка! Сервитьорка! Чорка, да. Нали аз ти казвам? Не може да сервитьорка, тези позиции вече са заети отдавна. Екипа е набран. Има обаче опция, едно нещо, място свободно. Ако искаш... Искам, разбира се, кажи. За чорка се разбрах.